Браво на Влади, браво! Павел Пенев, Павел Пенев, дай всички поздравяваме, малкия, малкия, Димитър Пенев, новата надежда! Браво, бе, браво, Браво! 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 В тебе къде има браво, Димитър Пенев? За 7 пъти не мога да намерим панел. Ще го намерим, бе. Сега, малко съживяваме, малко съживяваме, отиваме да хапнем. Матча така ли, че не мога да го хванем? Аз ще чакам стане сега. Добре, я не тръгвам. Добре, тръгвайте вие това лека полика. Браво на Влади, браво! Браво, къде е? Чанта от Холандия, от хеликоптер ще се взема.